Здравейте, колеги! Правя този запис, защото на презентацията в офиса се оплескаха нещата, а моята цел е да предоставям качествено съдържание, не да претупвам. И затова първо исках да разследвам техническия проблем, който прекъсна упражнението. Разследвах го и успях да открия каква е причината, както и решението. И в края на упражнението ще ги разгледаме и двете. В това видео ще разгледаме практическите възможности и функционалностите на Logical Volume Manager. С тази практика покриваме глава 3 от учебника. Главата е конфигуриране на хардуер от учебника на Международния Linux институт за професионално сертифициране, или накратко LPIC. Ще направя кратко обобщение на темите, които покрихме в главата до тук, тъй като мина известно време от последните упражнения, и продължаваме с практическата част. Първата тема в главата е Determine and Configure Hardware Settings. Разглежда основните видове твърди дискове. Това са най-основните са SAS, SATA, SCSI, също и ATA. Това са основните видове твърди дискове, както и основните видове физически конектори, както ги виждате и на картинката. Разглежда се решенията, които предлагат, какви са предимствата и недостатъците на всеки тип твърд диск, най-вече по отношение на скорост на обмен на данни, обема на съхранение, който могат да поддържат, и естествено не на последно място тяхната цена за закупуване и поддръжка. В втората тема, дизайн на хард диск лейаут, разгледахме най-вече физическия дизайн на един класически твърд диск, начин по който е разделен, както виждате, самия диск на сектори, на писти, и съответно, когато повече от един диск в вертикално положение, една пълна писта завършена върху всички дискове представлява цилиндър, така нареченият цилиндър, най-вече заради геометричната фигура, която описва. За нашите упражнения и за нашето обучение е достатъчно да знаем само единствено това. По-късно, когато почнем да създаваме LVM, ще видим как това е имплементирано и в самия LVM. В третата тема разгледахме партишени и файлови системи. Тук говорихме за процеса по логическо разделяне на един твърд диск на части, или така наречения партишенинг. Двете основни партишен таблици са MBR и GPT. Функцията на партишен таблицата е да дефинира и разграничи партишените на един твърд диск, като GPT е по-модерната от двете таблици, партишен таблици, и предоставя решения за някои от ограниченията на MBR, като например ограничения брой на партишените, които може да има една MBR таблица, и както когато е нужно да се използват дискове с обем над 2 терабайта. В предпоследната тема разгледахме в Maintain the Integrity of File System. В тази глава споменахме различните видове файлови системи, какви са функциите на една файлова система, предимствата, недостатъците на една файлова система, в зависимост от нуждите, които имаме. Например, дали ще съхраняваме малки файлове, но много на брой, или пък ще съхраняваме големи файлове. Също различните файлови системи могат да предоставят различна скорост при обработка или повишена сигурност. Пак отново в зависимост от нуждите, които имаме. И в последната тема разгледахме как можем да контролираме файловите ни системи, като постоянно маунтнати файлови системи или временно маунтнати, и как можем да сетнем тяхната профилактика или да накараме операционната система периодично да прави проверка за здравословното състояние на файловата система, така да кажем. И след като направихме това обобщение и това въведение, ще продължим тук нататък вече и с практическата част.
В тази лаборатория първо ще разгледаме как можем да създадем и управляваме слаб пространство и след това до края на упражнението ще се фокусираме изцяло върху LVM. Така че да продължаваме. Unix базираните операционни системи позволяват лесно да се добавя и управлява допълнително слаб пространство. Това най-общо може да се случи с два метода. Един е да се използва хард диск или блок девайс на цял партишън, който да бъде използван за слаб пространство. Другия вариант е да се създаде така наречен storage файл на файловата система, който да бъде използван, неговия обем да бъде използван като слаб пространство. Тъй като втория вариант с storage файла представлява доста голямо vulnerability, ако той е, така се каже, word readable, т.е. може да бъде четен, може да бъде и писан в него от всички юзери на операционната система. Той трябва да бъде ограничен само до ползване от root юзера, което да, не е препоръчително като решение, затова ние ще се придържаме с това упражнение към създаване на слаб чрез диск. За да видим какви дискове разполагаме, можем да екзекютнем тази команда list devices, където ще бъдат листнати всички девайси, които вижда операционната система, техният тип и къде са маунтнати, ако на тях е инсталирана файлова система и са маунтнати някъде на системата. Това, което виждаме тук, SDA, това е дефолтната инсталация на CentOS, който ползвам в момента като дистрибуция, а пък тези другите девайси, SDB, SDC и SDD са допълнителни хард дискове, които съм се добавил през хипервайзера в виртуалката. За целта на упражнението ще ползвам SDB като bulk девайс, за да направя слаб пространство. За да направя SDB диска с слаб пространство, е необходимо да изпълним просто командата mkswap, make swap и да посоча bulk девайс, който ще използвам, за да направя swap девайс. Трябва да посочим пълния път към диска. В Linux всички bulk девайси, storage девайси могат да бъдат намерени под /dev файловата система. Може да видите output-а. Ни казва първо, че тъй като съм ползвал SDB за предишни упражнения за създаване на swap, ми казва, че открива стар signature, който затрива при създаването на новия swap девайс и ни казва, ето, вашия swap девайс е създаден с и какъв си размер. За да го активирам обаче, за да го ползвам, тъй като ако лисна отново bulk девайсите, ще видим, че сякаш нищо не се е променило за SDB девайса. За да го активирам, трябва да кажа swap on и отново да посоча на storage девайс, който ще използваме за swap. Ето сега, ако лиснем отново bulk девайсите, ще видим, че SDP вече е слаб девайс. Го вижда операционната система като слаб пространство. Друг начин да се увериме, че е активирано това слаб пространство е с командата free минус hash опцията за human readable формат. И както казахме вече, основната инсталация инсталира 2 гигабайта слаб пространство, плюс нашите 5 стават общо 7 гигабайта. Ако искам да активирам слаб пространството, също се случи с една команда, swap off и отново посочвам девайс, който искам да премахна. И ето сега, ако отново върнем командата free-h, виждаме, че слаб пространството си е 2 гигабайта, както е основната инсталация. По принцип, ако искаме това слаб пространство да е трайно и постоянно на файловата система, на операционната система, трябва да направим запис в etc fstab или file system table. Тук са описани файловите системи, които ще бъдат маунтнати при всеки бут на операционната система. Виждаме рутската файлова система, виждаме boot, файловата система и swap, който казахме. Ако искаме новият ни swap
също да бъде зареждан при всеки бут на системата, трябва да добавим записа тук и по същия начин, както виждате, можем да си добавим нашия swap device, както е добавен оригиналния инсталационния. Както може да видите, има два начина за тези записи да бъдат направени. Единият начин е като се посочи пълния път до девайса, до storage девайса. В случая това, което съм маркирал е logical volume. И другия вариант е като се посочи UUID-то на този девайс. Като с блок ID можем да видим ID-тата, точно тези UUID-та на всеки блок девайс, който имаме на системата. И това са двата начина, записваме в CFS Tab, или с пълен път, или с UUID. Също ако слапа ни е пълен, представяме, че цялото пространство е взето, отново с swap off и swap on можем да зачистим swap пространството на нашата система. След като видяхме как се прави swap пространство и как се менеджира, преминаваме към основната тема на днешното упражнение, именно LVM или Logical Volume Manager. Преди да започнем с същинската част имплементация, ще отговорим на въпроса какво е LVM, каква е неговата функция и съответно какви са неговите предимства за използване. Logical Volume Manager представлява най-просто казано една програма за менажиране на storage, като представлява алтернатива на обикновения partitioning, тъй като предоставя още един слой на изолация над обикновения partition и най-голямото му предимство е това, че позволява много лесното преразмеряване на обема на отделните дискове, за разлика от обикновения partition. И това размеряване се случва без да има проблеми, но ако има друг partition на този диск и без значение дали се увеличава или намалява пространството, обема на този диск, няма да кърпне, няма да по никакъв начин да навреди на нито един друг партишън на този диск. И както може да видите на картинката, която съм показал на екрана, това е една упростена структура на Logical Volume Manager. Съставя се от физически дискове. Всеки един от тези дискове, които виждате тук, репрезентира физически диск и сбора от тези дискове съставя така наречената волюм група. Като волюм групата, общия и обема й реално е равен на общото пространство, което съставят тези три диска, в този случай 10 гигабайта. И вече от тази волюм група можем да си правиме logical волюми, върху които да инсталираме файлови системи и да ги използваме за съхранение на всякакви файлове. Като точно тук е силата на LVM, тъй като да кажем на този Logical Volume LVApp съм заделил 1 гигабайт и в момента, в който тая файлова система се напълни, стигне до 1 гигабайт, много лесно с една единствена команда и то динамично, без да намалваме файловата система, можем да я увеличим. И сега ще видим как се случва това в следващото упражнение. Упражнението е следното. Както виждате, ще си добавим, това вече съм го направил, дискове към системата, ще си направим LVM партишени, ще създадем волюм група от Physical Extenti, Physical волюми, ще си създадем Logical волюми от волюм групата, която сме създали, ще си инсталираме файлови системи, ще създадем mount point, ще видим как да кажем системата, тези файлови системи да ги маунтва при всеки boot. Също ще разгледаме как можем да направим така, че на операционната система да прави чек на файловата система при всеки boot.
И също така ще видим същинските LVM функционалности, като Extend, т.е. разширяване на пространството, сложиме лейбъл или да намалиме съответната файл система и Logical Volume Manager. След това ще разгледаме проблеми, които са познати и често срещани при тези неща и как се разрешават. И накрая ще направим един replace, бекъп на данни между отделни физически волюми. Ще разиграем един сценарий, при който ще трябва да декамишнем един стар хард диск и да го заменим с нов, като не губим информацията, която е отгоре. Напротив, я съхраняваме. Така че да пристъпваме. Споменах предимствата на LVM и е редно да споделя и основният му недостатък, а именно, че може значително да усложни структурата и управлението на storage девайсите. И взимайки това предвид, ще се придържаме към максимално упростена структура при демонстрирането на възможностите на LVM в нашето упражнение. Нека погледнем отново към структурата на LVM. Виждате, че Physical Volume или физическия диск е основната градивна единица на Volume менеджера и съответно първото нещо, което трябва да създадем е именно Physical Volume. Physical Volume може да бъде създаден както от GoDisk, както виждаме тук, така и от съществуващ partition дял, създаден върху диск. И за да го демонстрираме, ще създадем един partition набързо с FDisk. FDisk, за целта ще ползвам SDC като девайс. SDC. FDisk utility-то разполага с меню, което упростява използването му, тъй като има много опции. В случай не искаме да създадем нов partition, на този GoDisk и ще използваме N. Пита ни тук Primary или Extended Partition искаме да създадем. Ако помните, споменахме и в миналото упражнение, че MBR Partition таблицата позволява до максимум 4 партишена или дяла да бъдат създадени на един хард диск, на един физически диск. И като 3 от тях могат да бъдат primary и един extended. Каква е идеята тук? Primary партишените, трябва един партишен задължително да е primary, ако от него ще бутваме операционната система. Това е важно да се знае. Extended partition, ако направим, това е решение за ограничението на MBR от 4 партишена, т.е. този Extended partition, ние от него можем да правим нови партишени, но ако е Extended partition, не можем от него да бутнем операционна система. В случая, ако не посочиме стойност, по дефолт, подразбиране ще ни създаде primary partition. Нека да направим така. Същото е и с номер. От 1 до 4 може да е, без значение, че е първ partition, първи дял на този диск. Можем и да не е единица, но нека да оставим с дефолтската стойност с единица. И тук ни пита от кой сектор на твърдия диск искаме да започва нашия дял. Както виждате, дефолтната стойност е 2048 и не може да се партишен да започва от по-малък сектор, тъй като първите 2048 сектора са запазени именно за partition таблицата. Тук също може да не показваме, да посочваме стойност, за да започнем от този сектор партишена. И тук ни пита на кой сектор искаме да спре. Тези сектори може би подсещат за това изображение, което гледахме, именно физическия лейаут на един обикновен хард диск. И това е наследено като функция от Logical Volume Manager. Въпреки че тия сториджи, с които боравим, са изцяло логически, LVM ги разглежда като физически дискове. И всеки един от тия дискове има съответно тия атрибути. Има сектори, има писти, тук можем както да посочим сектор, на който да приключва този дял. LVM предлага и доста голяма помощ да посочим просто колко голям искаме да бъде този дял. В случай аз искам да е 2 гигабайта и по този начин
му задавам обема, който искам да има. F-диск, задължително, когато приключиме, трябва да запишеме промените, иначе нищо от нещата, които направихме, няма да бъде отчетен от системата, ако излезем без да запазиме. Листваме си отново block device, за да се увериме, че имаме нов partition, който е направен от този диск. Ето тук, SDC1. И вече, имайки този partition, можем да преминем към създаването на Physical Volume, основната градивна единица на Logical Volume Manager. Се върнем на структурата, за да не губиме последователност. За да създадем Physical Volume, това се случва много лесно с командата pv create. Physical Volume create. И отново, както видяхме и с лапа, трябва да посочим Storage Device, Block Device, от който искаме да създадем този Physical Volume. В случая искаме да го създадем от SDC1, от този съществуващ partition. И ни казва, вашия partition е успешно създаден с PVS на Physical Volume Show командата. Можем да видим всички Physical Volume, които има на които операционната ни система вижда. Ето го нашия нов partition и дефолтен такъв, който е създаден при инсталацията на нашата операционна система. Така, за да демонстрираме, че може да се създаде и от Gold Disk, използвам SDD, за да създам още един Physical Volume. И той е успешно създаден, както може да видите. Сега, след като вече имаме Physical Volume, можем да си създадем и Volume групата. Volume групата може да се състои от минимум един Physical Volume. И точно това ще направим ние сега, за да придържаме максимално простена структурата, да няма объркване. Може би се усещате за синтаксиса VG Create за създаване на Volume група. С option с опция "-s" можем да зададем минималната стойност, минималната единица, с която можем в бъдеще да екстендваме или да намаляваме размер на нашите logical volume. По правило трябва да е кратно на 2. Трябва да е кратно на 2. Този минимален екстенд, така наречен. Това е само като условност, да го имате предвид. И след като сме посочили, сме използвали този option, трябва да сложим и име на групата. Ще кръстим VGApp, Volume Group Application. И отново трябва да кажем кой Physical Volume ще използваме, за да създадем тази Volume група. Можем да изборим повече от един, съответно, но нека да започнем с нещо по-простичко и ще кажем dev SDC1. Нашия partition ще създадем тази volume група. Ето volume групата ни е успешно създадена. С VGS volume group show можем да видим всички volume групи, които разполагаме на операционната система. И ако гледаме отново physical volume, вече можем да видим, че нашия physical volume е част от тази volume група. Сега след като вече имаме volume група, да си създадем logical volume, на който logical volume вече ще инсталираме файлова система и ще можем да използваме за съхранение на файлове. Както може би се досещате, logical volume с lv create командата се създава, както същия синтаксис като създаването на physical volume и на volume група. И тук можем да видим как може да бъде използвана тази функционалност за минимален екстенд, който посочихме от 2 мегабайта. Ако сложим option "-l" и с него казваме от колко екстента искаме да се състои този logical volume. След като на мен ми е 2 мегабайта, елементарната аритметика ще казва, че ако
направя да е 500 екстента, това е logical volume, то той ще е 1 гигабайт. Хайде да видим. Option-N е за името на този logical volume, който искаме да създадем. Ще го кръстим LV-Up. И трябва да посочим и volume групата, от която ще използваме обем за създаването на този logical volume. В случай това е VG-Up. И ето, logical volume ми е създаден, LVS, logical volume extend и ето, 1000 мегабайт. Разполагам в момента на този logical volume. Имайки вече logical volume, следва да инсталираме файлова система на този logical volume. Как се случва това? Можем с MKFS и Option-Type да изберем вида на файловата система, но можем и директно на самия ред да кажем MKFS, Make File System и да кажем да посочим типа файл система, който искаме да използваме. В случай аз ще инсталирам една X4 файлова система върху нашия Logical Volume. Logical Volume-ите Linux ги вижда под /dev mapper и volume групата, от която е съставен и съответно тиренца към Logical Volume. Device Mapper се използва от Linux кърнела, за да знае къде са позиционирани именно тези physical extents, за които говорихме при създаването на physical volume, от кой сектор започва, на кой свършва. И съответно, когато се прави resize на logical volume, Device Mapper или Linux kernel използва Device Mapper, за да може динамично да преподреди тези сектори и да няма кърпване на partition таблицата, да размести сектори между отделни партишени и да не щупи сториджа. Така, ето, създадохме една файлова система на този Logical Volume. И сега, за да можем обаче да използваме този storage, трябва тази файлова система и този storage да им дадем mount point или входна точка от операционната система, през която да влизаме, за да можем да пишем в този storage. Как се случва това? Първо имаме нужда да си създадем една нова директория. В нашия случай ще си създадем app директорията и на нея ще монтираме logical, нашата файлова система. И ще кажем mount. Искаме да маунтнем нашия logical volume. Искаме да го маунтнем на /app. И сега, ако погледнем маунтнатите файлови системи, ето и нашата нова файлова система, която е маунтната и е на разположение. Може да отидем в нея и можем дори да създадем някой файл. Примерно. И ето го и нашият файл, който създадохме. Сега, след като вече имаме Logical Volume, върху който сме инсталирали файлова система и тази файлова система сме и дали mount point или входяща точка, през която може да достъпваме вече да записваме файла там. Нека да видим и как можем да направим extend или разширяване на файловата система и на Logical Volume. Доста е праволинейен синтаксиса, LV extend е командата и тъй като имаме инсталирана файлова система върху Logical Volume, освен да променим размера на Logical Volume, трябва да променим и размера на файловата система. Т.е. те винаги трябва да отговарят една на друга. И можем това да го направим с една команда, като lvextend, да дадем -r option, който стои за resizefs.
Тоест, освен Logical Volume, ще засягнем и файловата система. L голямо минус L голямо, за да посочим конкретен размер, с който искаме да бъде увеличена файловата система и Logical Volume, за да не правим сложни аритметики с сектори. И трябва отново да посочим нашият Logical Volume, върху който сме инсталирали файловата система. И ето, направихме го resize, сега да видим какво се случва. Кажем df-hash и ето вече файловата ни система. Тук беше 969 мегабайта. Ето вече е 1,1 гигабайта след нашият extend. Ако също, нека да демонстрираме и как можем да направим също това нещо, но в две команди, може би ще стане малко по-ясно какво правим. Кажем lv extend с option минус малко l. Това е за колко физически екстента искаме да добавим към файловата система. И ще кажем, например, 10 екстенда или 20 мегабайта, просто е така за упражнението. И отново трябва да посочим пътя до нашия Logical Volume. И за да сработи всичко както трябва, сега трябва да си ресайзнем и файловата система. Казваме resize to fs и нашият Logical Volume. И Resize to FS е умна програма и ще ресайзне файловата система точно със същия размер, какъвто е Logical Volume. Logical Volume ни е 1,9 гигабайта и същото можем да кажем и за нашата файлова система. И за да кажем, че сме направили всичко правилно, сега ще unmountнем нашата файлова система. Окей, ето. U-mount е достатъчно умен, за да разбере, че в момента аз се намирам в app директорията и заради това не позволява да се премахне файловата система. Излизам от там и нека пробвам отново. Добре. И ето, вече няма файловата система, е премахната. Нека отново да я върнем. И ето и отново нашата файлова система тук. И ако я лиснеме, ето и нашия файл, който се намира вътре, който създадохме преди това. Това е за екстендване на файловата система и на Logical Volume Manager. Също така можем и да слагаме флагове или казва име на нашите Logical Volume, нашите Logical Volume, за да можем по-лесно да ги менажираме, да ги управляваме. И това се случва с следната команда tune to fs. Казваме минус голям L за създаване на лейбъл, който трябва да се намира между кавички. В случая ние ще кажем, ще сложим лейбъл LV up на нашия Logical Volume. И трябва да посочим отново пътя до него. Dev up и LV up. Ето, сложи го. Как можем да го видим този
лейбъл, който сме сложили с следната команда bulk ID, bulk device ID, който ни листва допълнителни атрибути, всеки bulk device, който вижда на нашата операционна система. И както виждате, освен че каза той е block device, къде се използва в кой Logical Volume Manager, казва дали има лейбъл следнат и отделно ни показва UID, което, както вече разгледахме, може да бъде използвано, за да се направи запис в etcf стап, така че при всеки бут да може тая файлова система, например, да се маунтва и да може да бъде използвана и да не се прави това нещо ръчно. В бъдеще можем да използваме този лейбъл, т.е. нещо като alias или направо си е alias за този Logical Volume Manager, вместо всеки път да посочваме целият път до там. Улеснява малко управлението. Така, сега да разгледаме как можем да намалиме една файлова система. Нека да почнем. За целта нека да направим нов Logical Volume, нашата съществуваща volume група, VGS, ето е нашата VG-App volume група. И виждаме, че в нея имаме 786 свободни мегабайта за използване. И нека да създадем нов Logical Volume, LV Create, минус голямо L за размера, който искаме да бъде, ще кажа 100 мегабайта, например. И този Logical Volume ще окръжа LVDIR и него също ще създам от Volume групата VG-App. И ето LVDIR е създаден. LVS, Logical Volume Show и ето новият Logical Volume, който също е част от тази Volume група. И ако кажем VGS, ще видим, че вече се е спаднал с 100 мегабайта, съответно свободното пространство в тази Volume група. По същия начин, както процедирахме с предишния Logical Volume, за да можем да го използваме като истински storage, то ще трябва да инсталираме файлова система. Нека да използваме отново същата файлова система като първия път. Именно X4. Ето, готова е. И какво остана? Да направим mount point. В принцип може да се използва и съществуваща директория за mount point, като този mount point може да бъде и в структурата под друга файлова система. Няма никакъв проблем. След като сме създали mount point, нека сега да маунтнем тази файлова система върху нашия mount point. И ето новата ни файлова система, маунтната. Нека да отидем там, да се уверим, че всичко е окей. И окей, най-накрая оцелих и синтаксиса, но иска да се дам повече от един файл. Добре, ето ни ги файловете. Така, сега да видим как можем да редюснем или да намалим пространството в един Logical Volume. Може да се случи с LV Reduce командата и да посочим, например, с колко екстента искаме да намалиме файловата система и Logical Volume, прощавайте. И ще кажа нека само с един екстент, т.е. с 2 мегабайта да я намалим, или по-точно моя грешка тук не е с колко да я намалим, а каква да е крайната стойност на файловата система. Тоест в случая аз казвам, че ще бъде 2 мегабайта, хайде пък да не е 2, да е поне 20. И да си намалим Logical Volume. И изпълнявайки командата, виждате, че ни плюе един warning и ни казва, че ако намалиме активен и отворен Logical Volume,
това може да разруши нашата дата в файлата ни система. Нека все пак да го направим и да видим какво се случи. Така, ресайзнат ни е Logical Volume LVS. Нека да видим. Ето. Така. LV Up. LV size все още си стои на 1 гигабайт. Нека да маунтнем файловата система и да се опитаме след това отново да я маунтнем и да видим какво ще се случи. Окей. Нека да излезем от файловата система и пробваме отново да я маунтнем. Ето, маунтнахме и нека сега вече да се опитаме отново да я маунтнем. И виждаме, че ни показва грешка на аутпута. Това се дължи на факта, че можем да екстендваме Logical Volume динамично, докато върху него има инсталирана файлова система, която е маунтната на операционната система. Но за обратното действие, когато искаме да намалиме размера на един Logical Volume Manager, първо задължително трябва да маунтнем файловата система, тогава да намалиме и отново да я маунтнем. Иначе се получава ето този проблем и не може да бъде използвана. Тоест, за да успея да поправя положението в момента, трябва също така да ресайзна и файловата система. Тоест, преди малко намалих Logical Volume на 20 МБ. Хай сега направим с Resize to SFS. И да посочим пътя на точно така. И да кажем какъв ще е размерът на файловата система, за да изравним с размера на Logical Volume. И минус F, за да форснем промяната. Така. Добре. Нека сега се опитаме да маунтнем отново файловата система. Както виждаме, и това не се работи. Хайде да се опитаме тогава пък да поправим нещата по друг начин, като върнем размера на Logical Volume до предишната му стойност, която беше 100 мегабайта. LV Extend. Казваме, например, окей, хайде пак да си ползваме като бройка на екстенциите и да посочим пътя до нашата файлова система, до нашия Logical Volume Manager. Успяхме отново да възстановим размера и тъй като се опитахме да направим нещо, което потенциално може да ни щупи наистина файловата система и файловете, които съхраняваме вътре, е хубаво да си рънем една проверка. И не само проверка, но и поправка на файловата система или някъде, ако има грешки. Ето тук ни казва, че има грешен брой на свободните iNode. Дали искаме да го фикснем? Казваме да, файловата система е модифицирана и сега, ако се опитаме отново да си маунтнем файловата система, този път сработи, тъй като и файловата система и Logical Volume върху който е инсталирана са един и същи размер. И ето е отново нашата файлова система, налична на
нашата операционна система, заедно с файловете, които бяхме записали вътре. Сега, хайде да видим как може да се случи един reduce, едно намаляване на logical volume, само че в правилната посока. Тоест, има си точно определен секвенс от стъпки, който трябва да бъде изпълнен, за да успеем успешно да си намалиме файловата система. И този път ще се опитаме да го направим по правилния начин. И първо ще unmountнем нашата файлова система. Окей. Всеки път го правя това нещо. Хайде пак unmountваме нашата файлова система и отново нека да си направим един чек преди да пристъпим по-нататък. Всичко изглежда окей. И нека да си ресайзнем сега файловата система. Първо файловата система се ресайзва и тогава logical volume. Това е правилната подредба на стъпките, за да успешно да намалиме нашият logical volume. И ще му кажа новият размер на нашата файлова система. Ще искам да бъде, например, хайде да кажем 50 мегабайта. 50 мегабайта и минус F за force. Обърках си файловата система. Искам да е LVDIR. Не. Така, ето, ресайзнахме. И сега, за да ни сработи упражнението, трябва да намалиме размера също на нашия logical volume. Нека да се 50 мегабайта размера на logical volume и каже кой е logical volume. Искам да намаля. Отново ми дава този warning. Отново ще се съглася. И ето е успешно ресайзнат logical volume. Кажем LVS, ето може LVDIR вече е 50 мегабайта. И отново да си ръннем командата за чек на файловата система. Всичко изглежда окей и нека да я маунтнем сега. И ако сме направили всичко правилно, би трябвало файловата система да се маунтне успешно и да можем да я видим вече в новия размер и също да я използваме. CDR и ето ги нашите файлове. Така, това е правилният начин, по който ако искаме, можем да си намалиме размера на файловата система. След като разгледахме как можем да разширим или намалим размера на нашите logical volume, нека да видим как можем да постигнем същото и с нашите volume групи. Нека отново се върнем набързо до структурката. Това, което правихме до сега, намаляхме и увеличавахме размера на logical volume. Крайната точка, върху която инсталираме файловата система и достъпваме самия storage. Сега това, което ще направим е да увеличиме и намалиме размера на volume групата, от която си взимаме storage, който разпределяме по logical volume. За целта, нека първо ще използвам всъщност нашия създаден physical volume, който създадохме от dfsdd и ще го добавя към нашата volume група VGUp. Единствената volume група, която имаме на нашата операционна система. Начинът, по който се случва това е с командата VGExtend и трябва да кажем коя volume група искаме да екстенднем, да я посочим само по име и девайса, физическия волюм, който искаме да добавим към volume групата. В случая това за нас е SDD. FSDD. И volume групата е успешно
оголемена. Нека да се увериме в това нещо. Листваме си волюм групите и можем да видим, че да, вече имаме по-голям размер и нека също да си лиснем и physical волюмите и ето имаме два physical волюма, които сме създали отделно от дефолтния, като и двата са ни част от тази волюм група. Така, сега нека да екстенднем отново един logical volume, като този път ще посочим и от кой девайс ще вземем екстендите. Командата ще изглежда ето така. Ще екстенднем с 10 екстенда и ще посочим от кой девайс искаме да вземем това пространство, в случая от SDD. И ето, output ни казва, че logical волюмът ни е променен с размер от 560 на 570 екстент, както сме пожелали тук. В последното упражнение от днешната сесия ще разгледаме един хипотетичен сценарий, при който ще си представяме, че сториджа, с който разполагаме, ни е всъщност презентнат дистанционно някъде другаде, да кажем може би под формата на сам, и по някаква причина този storage, например ето този девайс, този диск, трябва да бъде премахнат, но всъщност трябва да бъде заменен с друг диск, като това, което имаме като съдържание върху този диск, да не се загуби при местенето. И волюм групата да остане с абсолютно същият обем, размер и да нямаме загуба на информация или кръпване на файлове и файлова система. За целта, нека първо да си създадем този нов диск, с който ще подмениме стария. С какви девайси разполагам. Ето, например, ще си взема SDC от SDC диска, тъй като това има много на него като пространство и ще си създам един нов physical extend. Преди това ще си създам един нов partition, мъничък. Не, мъничък. Ето, казвам, искам нов partition. Тъй като вече има един, ме пита, един primary, ме пита какъв искам да е следващия partition. Нека отново да е primary, partition number, по дефолт следващата цифра. Първият сектор по дефолт е първият сектор, който следва след края на предишния partition. Така че по дефолт съгласявам се. И отново ще кажа какъв искам да е размерът на този partition. И ще кажа колко искам да е. Айде да е 100 мегабайта, за да ни е лесно упражнението и да нямаме объркване. Така. Ето, имаме го вече. Сетнат новия partition. След като добавихме нов partition, нека се уверим първо, че го имаме, че го виждаме. Ето SDC2. Нека сега от него да си направим един physical volume. PV create и посочваме пътя до новият partition. И вече имаме нов physical volume създаден. Нека се уверим и в това. Ето го, все още не е част от нито една volume група. Целта на нашето упражнение предполага, че трябва да замениме SDD с по-точно SDC, новият physical volume, трябва да замени този physical volume, като съдържанието, файловете, които се съхраняват върху него, трябва да се прехвърлят върху новият logical volume, без да ги загубиме или да ги кърпнем по някакъв начин.
Така, след като имаме вече Logical volume, Physical volume, с него ще си екстенднем volume групата. Ние имаме само една volume група, това е VGApp. Тоест, за да го направим това нещо, трябва да кажем VGExtend. И да кажем коя група искаме екстенднем и кой девайс, с кой Physical Extend искаме да оголемиме тази volume група. Ние искаме да го направим с току-що създаденият def sdc2. И VGApp е успешно увеличена. И можем да видим също с PVS вече, че SDC официално е част от volume групата VGApp. С VG Display можем да видим доста повече атрибути на дадена volume група. В случая искаме за VGApp да видим и -V за verbose. Можете да видите колко много атрибути ни показва за тази volume група. И също ни показва какви logical volume стоят под нея и също атрибути, информация за тях. Както и за physical волюмите, които я създават. Ето може да ги видим кои са те тук. Също, ако искаме да видим даден logical volume, върху кои устройства се разполага, се разпростира, можем с ето тази команда да го направим с -O devices и да посочим пътя до logical volume. И ето, отдолу ни листва девайсите, от които е създаден този logic. За да можем да се уверим, че подмяната на дискове се е случила правилно без загуба на данни или чупене на файлове, се уверих, се погрижих да имаме съдържание в нашата файлова система /app, като направих и един текстови файл с малък текст вътре, който да можем да проверим след като направим с подмяната. Така, нека още един път само да си погледнем. Ето, VGApp е съставена от тези три physical волюми. Това, което ние сега ще направим е да подмениме SDD, го замениме с SDC2. Видим какво ще се случи. Изпълняваме командата първо с NoHub, тъй като е много важно командата да бъде изпълнена до край, тъй като ако нещо случи се и да кажем дропне мрежата или ни изхвърли по някаква причина, тогава командата ще бъде терминирана до там, докъдето е стигнала и ще се счупи всичко. С NoHub изпълняваме команди, които искаме. NoHub е съкрещение от NoHangUp, т.е. каквото се случи с юзера, който я екзекютва, без значение дали сесията му е активна или не, командата ще продължи ще се изпълни до края. NoHub и искаме да pvmove. Казваме, че искаме всичко, което се намира на dev s DD да се прехвърли върху новият physical volume, който създавахме, dev sdc2 и изпълняваме с амперсант накрая, за да се изпълни на бекграунд тази команда. След като изпълнихме pvmove командата и тя мина успешно,
т.е. преместихме съдържанието от този physical volume върху този physical volume. След това просто махнах от volume групата този physical volume и точно с ето тази команда махнах този physical volume от volume групата, ето и output-а, след което премахнах и самия physical volume, го унищожих, каквото е заданието на упражнението, т.е. разиграваме сценарий, в който този диск е в decommission state и трябва да бъде премахнат от volume групата. Затова го изтрих, тъй като вече няма да се ползва. И за да се увериме, че подмяната се е случила успешно, че трансфера се случи успешно, си листваме slash up директорията, в която сме си записали преди това файлчета, за да сме сигурни, че след подмяната всичко си е там. И както се очаква, и също един текстови файл, който просто така за теста направих. С това упражнение приключваме темата и главата. И остана единствено да ви покажа какъв беше проблемът, който провали презентацията в Office и упражнението като цяло. Какъв беше проблема? Честно казвам, когато се случи проблема, първоначално си помислих, че е най-вероятната причина от всичките, именно човешка грешка, човешка глупост, тъй като точно при презентацията в офиса зачистих всички LVM-и, които бях правил преди това. И първоначално си помислих, че съм си изтрил, може би, root или boot партишените съм си зачистил по погрешка и сам съм си причинил този сценарий, но в крайна сметка се оказа, че не е съвсем така. Можете да си представите колко бях изненадан, когато вкъщи се опитах отново да получа тая грешка, за да разбера къде съм сбъркал, но колкото и пъти да опитвах, всичко си се получаваше както трябва. Операционната система си бутваше всеки път без никакви проблеми и LVM си се държеше както трябва, както очаквах. Всяка една команда, която виждате днес в този запис, е абсолютно същата, която презентирах и в офиса тогава. Няма никаква промяна. След като не успях да пресъздам грешката отново, то започнах да разследвам. Започнах естествено от системните логове, Warlock Messages, от DMSG-то и открих от таймштампата на проблема, когато се състоя, един лист с... След като не можах да пресъздам грешката, се насочих директно към логовете, към системните логове и в MSG-то открих точно от часа, когато се случи проблема, доста ентрита с грешки, които си извадих точно тук в ето този текстови файл. Най-присъщата, една от най-повтарящите се грешки беше точно от момента на търся. Да, ето, bar 13, failed to assign IO size. No space for IO size. Точно от момента на проблема, преди да ми бутне операционната система в Rescue Mode, наблюдавам ето тази грешка. След като потърсих в интернет и точно първият резултат, който ми излезна, беше от Red Hat и се оказа, че това е известен VMware-ски бъг. Аз използвам VMware като hypervisor, като решение. И да, в крайна сметка се оказа, че закона на Мърфи се прояви тук.
Тъй като използвам VMware сигурно 3-4 години поне като хипервайзър и до сега този бък никога не ми се е появявал, но предполагам, че това беше най-подходящия момент, в който това може да се случи. Какво е решението на този проблем? Съвсем не е някакво техническо решение, просто трябва да се рестартира хипервайзъра. VMware-ския хост трябва да бъде рестартиран, за да изчисти тая грешка. Като тая грешка показва, че има реално VMware има проблем с драйверите на хардуерните устройства. И да, тая грешка се оправя с един VMware-ски ребут. Да, трябваше тогава просто да си рестартирам VMware и всичко щеше да сработи както трябва. Такъв ми бил късмета, дето се казва. Благодаря ви за вниманието, колеги. Знам, че бе сравнително дълго това видео. Причината е, тъй като всяка стъпка се опитах да дам информация или малко обобщение, макар че тия неща сме ги говорили в предишните презентации, просто минам достатъчно много време и ми се иска всичко да е ясно и да няма обърквания и да, загубени хора в материята. Надявам се да е било полезно, интересно. Много ви благодаря за вниманието и до следващия път.